Здравейте, Майнкрафтери! Аз съм Тотайгър и днеска ще правя нещо като инфо на Майнкрафт в един от серверите, който е BG Play. И се извинявам, че съм качвал клипче, никога не качвам клипове, даже не съм и качвала в това. Съжалявам, но имах си малко промени. Нека казвам. Сега първо, като начало ще обясня за сервера. Сервер се разделя на няколко вида юзера, които са Gold, Diamond и Emerald юзерите. И даже има ютубъри, които за сайт ютубър трябва да се беше 500 сабскрайбъра. Само просто обяснявам много. И така, знам, ако ме чуете доста силно, или въобще не ме чувате, но спира да се увеличам звука на това, няма че добре. И сега отиваме в шопа, само на мен. Отиваме в шопа. Този сервер сега ще покажа как е, нали, точка EU ли беше неговият IP, някакво такова. Да, не беше това всъщност IP-то, беше 198 точка, не знам, като такова ще ви кажа. След като начало отиваме в ранковете, ето ги. Това е за Gold юзерите, те използват тея. Които са Gold юзери и нямат нищо, което използват. Това е за Diamond юзерите. И това е за Emerald, но за следващия Emerald той има 40-10 точки, но това са за 30 дена, т.е. за един месец. Докато това става за винаги. 50 точки за винаги става, да. И обзето, това е като начало. И сега ще видите още неща, които... Значи има ларпове. Ето само няколко са. Warp Points, това са за точките, като ги печелите. Трябва само се заплащане се печелят точки, нали, там долу може да се биете, опа. Нали, ако имате мечове, такива неща, да танци-манци, ако имате. Отдолу може да си взимате храна, вместо да ходите някъде из целия world. Отдолу идвате и си взимате храна. Даже може да се продавате, ако искате и тук неща, нали, за нещо. Давате нещо, за още не. За нещо не виждате, нали? И така. Когато виждате, да. И, значи, този сервер е Hardcore PvP, който е много интересно, нали? И да, след това. Но сега ще ви кажа, значи, като взето тук може да ви убият, нали, вече, който от другата само отвънка може да ви убие, а те, които отвътре, като вижте аз да ги убиете, не мога да ги ударам. Ако съм отвътре, те са тук отвънка, аз не мога да ги бия пак, т.е. аз не взимам демидж. Макар че в другия... Мали колко хора влязох. Макар че в другия такъв друг профил в играта, имах една глава от предатор към решението. И без го убих с какъв беше железен меч. И без го убих. И ми дава глава, нали? Всеки път като биеш някой човек, ти давам глава. Само че вече се изхилесва. Има и много евенти, сега събота неделя, имат евенти тук. Слага често тук отдолу и почва да чупат, нали, каквото вземеш. Така ли пък бях получила мицелин. Не мицелин, ни такова, бе. Не трябва да беше. Какво беше сега? Забравя го. Получавате всеки неща, му получите стъкло даже. Аз даже получих и такова клей, нали, блок от клей, такъв нормален блок. Получих стъкло, като казах, всеки неща може да получите, да може да получите енчантно добро онлайн. Не знам. Не знам точно изцяло там какво може да получите. Но зато това е. Както казах, абонирайте се за мен и дайте лайк и коментирайте клипа.